Това е джип. 4x4 джип, монстър. Джип, ама марката джип. Ето тук му е и таблото. Ето му таблото. И това е на таблото на същия джип, така ли? Да. Това е таблото на този джип, който е отдолу, ясно. Има до 270 км в час. Джип, дето да дигне 270. Краси, ти не знаеш. Това ще означава, че има 270 км в час, не означава, че може да вдигне толкова много. Защо го пишат? Може да вдигне само 230 км в час. Чеки, защо ги пишат? Значи лъжат. Не Какво знам. да лъжат? Ти просто не разбираш ушкули. И виж, тук има система за спускане, за изкачване, за отваряне на акумулатора. Тук диск. Това всичко вградено във волана ли? Да. Във волана е вградено. Тези функции, копчето отваря, копчето затваря, всичко това да го прави, така ли? Много е хубаво. Но, тати, този джип е страхотен чай, само И тук знаеш колко... Оле, тук знаеш колко много неща могат да се сложат. Къде? Много. Това е като пикап. Това е като пикап, подобно. Да, това е селски джип, да можеш да изкачваш и да пренасяш много ябълки. Ясно, разбирам. И реших да не сложа бутон за багажника, защото той няма багажник. Това е открито, може да сложиш куп ябълки. Разбирам. Може и сено, ако искаш. Сено? Примерно, нали селски? Да, може и сено. Може да сложиш едно дърво. Обаче все пак си има и 4 оста. Дърво. Какво каза Гого? Дърво. Какво дърво? Едно такова грамадно дърво на това. Да сложи дърво. И ти като каза дърво, аз не разбрах какво имаш да кажеш. Може ли? И дърво. Толкова голямо дърво. Примерно. Трябва да се сметне. Около 10 метра. Не. Не може Може само нарязано дърво. Нарязано дърво на малки дървета. Не може, ако имаш предвид по хоризонтално положение, не може. Окей, пираме. Това е супер този джип. Ако го сложиш нагоре, обаче виждам, че и той е на газ. И нищо.